за сина му Кристијан и дъщеря му Зоја, и за најмалката Силвија. Така да ви гледа и да си стъпил здраво, здраво на крака. Кешът винаги да ти е в ръката, да имаш кинти, да се броят парата. Като дариш 30, така да гледай като мене, да си угодиш на жената бистра, че без да се усетиш ще пораснат децата. Да вида тя до старини ще ти държи ръката. Твоите 3 деца, Зоја, Кристијан и Силвија, на старини да ти е машала мо право. Чекай си ја до теб жената бистра мо прала пенело дани, на најдударника са стар Тусијан Зорало, Кертуке Германија те ове обаро. Като дариш 30, така да ви гледа и да си стъпил здраво, здраво на крака. Кешът винаги да ти е в ръката, да имаш кинти, да се броят парата, да. Като дариш 30, така да гледай като мене, да си угодиш на жената бистра, че без да се усетиш ще пораснат децата. А тя до